Сабина Сненов, който е също от град Шумен. И го познавам от неговото детство, което е израснал пред моите очи. Така че аплодисменти за водещия Сабина Сненов! Едно Сабина! Добър вечер, България! Гордея се с тебе! Гордея се! Заповядай, Сабина. Дами и господа, с аплодисменти за кралят на поп-фолка и за човекът глас. Аз и си Тони Стораро на сцената на Тони Стораро по случай 25 години на сцената. А сега, скъпи гости, уважаеми дами и господа, продължаваме с следващите песни, които сме ви подготвили. В тях се пее за милиони звезди, за една жена и за остаренство. Искам да те попитам как се чувстваш добре, да си виждам, че си много добре. Отначало се чувствах много зле, обаче сега съм вече на максимум да пея още 3 часа.